Представете си, че имате наследствен имот, който се предава семейство ви от поколение на поколение, плащате си данъците и всичко е наред. В даден момент ви е необходима скица и когато отивате до кадастъра да извадите такава, се оказва, че имотът не е ваш. След дълго лутане разбирате, че имотът е собственост не на кого и да е, а на държавата и по-точно на Национална компания железопътна инфраструктура, която го е придобила въз основа на два акта за публична държавна собственост, съответно от 2008 година и от 2021 година, които ви представяме. За да ви стане по-ясно, имот собственост на нашите клиенти е над оранжевата линия на скицата, като обединен с други имоти. Какво направихме? Заведохме установителен лист, с който признахме за установено, че имотът е собственост на нашите клиенти от повече от 70 години. За достоверност ви представяме решението на районен съд Костинброд, както и изпълнителен лист, с който Национална компания железопътна инфраструктура е осъдена за плати разноски в размер на 1650 лева. Ние сме адвокатско дружество Иванчеви партньори и ако имате нужда от съдействие по имотни въпроси, моля да позвоните на посочения телефон.